Просто съм в шок от кулинарната бъркотия, която сътворихме с Ели. Да направим джинджефилови човечета. Така започна нашето приключение в кухнята. Аз съм малко стресирана, защото кой има време за бисквитки в разгара на коледната лудница. Но ето ни, имаме яйца, брашно, масло, сипече се в кухнята и около нея. Бисквитките може и да не изглеждат много на човечета, някои си приличат, други не толкова, но пък ние нали се учим. Усмивката и щастието, с което Ели поръсва захарните пръчици върху бисквитките, е всичко, от което една майка има нужда, за да не забележи хаоса в кухнята. И дори няма значение яйцата, пода и брашното, трупаните чини и бъркалките в мивката, когато мога, тогава ще ги оправя. И така след дълги усилия и много чистене на брашно от пода, бисквитките ни са готови. Хаоса в кухнята вече не ми се струваше толкова голям, след като видях Ели как си хапва със сладост и се наслаждава на всяко парченце. Ако са ви интересни нашите приключения в кухнята, не забравяйте да харесате видеото и да ме последвате.